Хей, здравейте банда, това съм аз Бертона и е време да продължим с Banishers Ghost of Ню Идън. Това, което направихме последния път, само на бързичко да спомена, беше, че успяхме да вземем решение каква да бъде целта на нашето изиграване и към кой финал ще се целим. Дали ще се получи обаче, нямам никаква представа, а днес ще трябва по някакъв начин да стигнем до цивилизацията, за да видим и по-скоро да намерим нужната ни информация за въпросния кошмар, който предполагам, че ще ни дебне някъде там. Да стига толкова приказки, време да скачаме в играта, за да видим какво ни чака. Така, ето ни и тук. Сега ще се наложи да продължим към основната част. О, само че... О, това беше добър удар. Така, това е комбо, което е изцяло само от... как да го кажа? Само секунда да го гледам, защото тук очевидно е все още зона за проучване. Да, това е комбо само от тежки удари. Да видим дали това е нашата посока. Не, тук се връщаме. Следователно трябва да отидем малко по-натам. Ето тук. I feel something close. Я виж ти. Доста монети. И нищо повече. Тук. Аха, портал. Още един портал. Точно такъв, какъвто вече използвахме. Какво е? Имаме тук. Чудесно. Here. That's high. Trust me. И летим. Yes. Remind me to close my eyes next time. Антея става по-добра. Тук долу нещо. Нищо. Там има някакъв човечец. Айде още малко дивчесън. Което е супер странно, все едно е пълно с вампири. Да, онова нямам представа какво е, но предполагам, че скоро ще имаме възможност да го вземем и него. Имаме писънце. Изоставен дневник. Годината е 1695. Поне в това съм сигурен. Да последвам Ню Смит беше грешка. След като оставихме домовете си и се тътрихме през тъмните гори в дъжд и сняг, нашата група достигна до изоставен лагер на ловци. Мостът към Бостън е унищожен и ние не можем да продължим нататък. Нашият полет към свободата беше глупаво дело. Споменът за нашите домове в Ню Идън сега изглежда далечен. Имаме приятели и съседи. Училището звънтеше от смях. В кметството имаше кмет, на който му пукаше за нас. Много. Ние напуснахме с бандата на Тикскин. Ню Идън, който построихме, вече го няма. Много ми липсва. На Бет също и липсва. Въпреки че тя го крие. Отново си опаковаме нещата и се връщаме обратно. Да върви по дяволите всичко, което ни дебне в гората. Бог ще е с нас. Дано да са стигнали. Поне до някъде. Някакви звуци.
Those balls. И тази добра. Are you alright? I'll be better right side up. What happened? Rope trap. Jacob Lind mentioned a hunter's camp. It may be close. Something's there. Something alive. Yes. Brilliant. Who are you and where did you spring from? I've come from Nú Idън town. That's a very long way from here, sir. Who are you? My name's Red McCraith. I work for the selectmen of Nú Idъn town. I'm a banisher. Didn't you and the other one die in the meeting house? I fell in the water and the tide took me. I survived. Up to now, anyway. I've never seen a banisher before. I expected more. Could I please continue this conversation with my feet on the ground? Easy now. Stop your jiggling. Hold still, I said. You try holding still when some lassie's shooting at you. In that case, banisher, you may escape the trap yourself. Wait, what? No, come Our on! camp lies downhill. I'll wait for you there. Come back here! Shite! Ама го наредиха. I don't suppose you can help me, can you? That was entertaining. Ама се Good базика to с see него. you smile. Wait. Something's there. Something alive. No. A bone walker. It seems. Shite! You can do it. How? Please. И екшена започва. Ау. Добре, ако противника блокира нашите атаки, ние можем да преминем през тази защита с няколко движения специфични. На Red Charge атаката, на Антея Manifestation и Perfect Switch, което честно казвам все още няма представа какво представлява. Charge атака знам кое е. Ау. Take that to your face. Away with you. Така, и Антея ще оставя да се занимава с този. Ау.
can handle this one. Окей, справихме се и с тези. Само нямам представа защо така. Тази врата я разбиха, а сега е затворена. Взехме пръстен. Я да видим какво сме взели тук. Тук трябва да отидем на инвентар. Какво ни дава това? Когато бягаме с Антея, получаваме 30% на ударите си умруци. Повече щета. Супер! Чудесно. Имаме... тук имаме и писънце. Стара бележка на ловци. Доста ми е трудно да го преведа, така че ви го оставям и на вас. По интересен начин е написано. Така, общо взето описват... По-скоро описват тези същества, които току-що бихме. Я да погледнем тук в задната част. Още малко кожи. Тук видяхме нещо за финал. Според способния демонолог Хенри Богет, баншитата преди да се казвали изгнанници и са наследници на древната традиция на свещениците просеци от Древна Гърция. Без значение от тяхното име, титла или методи, тяхната крайна цел не се е променила. Тя е да се сложи край. От латинската дума клаудер и от френската closure, вероятно по друг начин се произнася на френски, в превод поле или домейн. Това е причината, заради която повечето хора ги приемат като добронамерени. Както бенандантите са били приемани през вековете за полезни и добронамерени вещици в Северна Италия. Те пътуват и им се плаща, за да разрешават проблемите между живи и мъртви. Те идват за да сложат край на всеки случай, свързан с обладаване на духове или нещо от сорта, като изложат своето крайно заключение. Както би казал Хенри Багет, греховна е склонността да се занимаваме с нечестивите. Но бих добавил и с правомерно желание да изгони корена на злото. От гледна точка на баншитата, случаите с духове са истории, които чакат да бъдат приключени. Това приключване, както го наричат баншитата, се извършва след като успеят да съберат участниците в този случай с духове и да разкрият ситуацията. След това трябва да изберат между различните ритуали, за да го разрешат. В самия край на затварянето на случая, антагонизмът е изчистен. Малко или много безболезнено за всички участници. По време на ритуалът за освобождаване, баншито претендира за разделянето на духа от причината, заради която той или тя все още е тук. Несвършена работа, направено обещание, гняв, злоба, любов, без значение. Освободен от силните думи на баншито, освободен от връзката отвъд смъртта, духът вече може да премине. Символично, духът е бил чут, простил е, опътен или успокоен, така че той вече може да мине спокойно. За да освободи дух, баншито трябва да разбере в крайна сметка и да установи истинската причина, защо духът е останал. Това вероятно е най-спорният въпрос в тази размяна, за да не се сключват сделки с никакви създания от отвъдното. Това е истинската причина, заради която трябва да се отплатим на баншито за извършването на прогонващ ритуал, за да се поднови истинският произход на техните традиции и ползи. Баншито не губи време в молене на прокълнатия дух да си тръгне доброволно. Той със сила прогонва духът. Той го праща отново в отвъдното. Това би трябвало да бъде правилният начин, за да се разправим с неохотно и дяволско изчадие. Този ритуал трябва да бъде изпълнен срещу всеки един дух,
без дискусии или подкани, за да бъде извършен. Бидейки силно враждебен или злонамерен, може да моли за нашата милост. От за баншитата, исторически и езически корени на тяхното спорно знание от Ферфакс Хаскел. Още интересни неща, свързани с баншитата. Наистина доста интересни. Понаучихме това-онова. Signs of life ahead. Как да бъде? Не ми дава да се включа. Явно тук ще говорим. Отново имаме две пътеки, горна и долна. I have another in sight. This isn't going well. Аз взема да пина малко, защото... Devil take you. Супер! Успяхме да го бенишнем и този. Това беше някаква малка арена. This must be the camp the rope lady talked about. Doesn't look like much from here. Who was she anyway? Some species of huntress. She took no liking to you. Hard times like these, fewer folk will help a stranger. Оглеждам се случайно да не би да изпусна нещичко. You did good against those bone walkers. You did good. Strange to see the dead from this side. They're both oddly familiar and 1,000 times more ghastly. Пак минаме през някаква тясна пътечка. Fortifications. Grim face is not a good sign. So rest and restock, camp. then onwards to Nyu Idън town. Чудесно. Тук вече ще можем да си поговорим с тези хора. Това ми се струва, че мога да го бутна. Тук всичко е заключено. Я да видим. Дали случайно няма да мога да си кажа някоя приказка тук с тази баба. Ако е баба, разбира се. Good day, madam. And a good day to you too, sir. I've not seen your face before. Where did you spring from then? That, madam, is a long story. I'm Red McCraith. I'm the Banisher. Edith Keane. Miss Keane, if you prefer. There, we're no longer strangers. Though the times remain strange indeed. Not bad, eh? Oh, I don't doubt we'll prevail. But right now we're tired and hungry. Дали е оставил някакво семейство за да дойде тук? Are you out here alone? In the new world, I mean. No family back in England? There's no husband, if that's what you're asking, and I don't want one neither. I've a plot to farm and a brother to feed, and that's enough. I mean, look around you. How could I possibly want more than all of this? Why should I want silk when I have all this shit? You're a man alone in the world. You're not bad looking, but you don't look rich. Know what you should do? Find yourself a rich man and marry him. Ha! What's new? I'm sorry, sir. Too busy to talk. God will bless this place, but he needs us to do the work. You understand? Yeah, of course. Направо си ме отсвири. I must go. Take care, sir.
With God's help, we shall all see better days. Чудно. Окей. Тук вече няма какво друго да взимаме. От тази къщичка взехме всичко необходимо. Може би ще имаме възможност да влезнем вътре друг път. Така. Тук също имаме какво да си вземем. Тая вход към нещичко. Как да няма да отидем да го вземем? Естествено, че ще отидем. Добра находка. Окей. А добре, тук къде отиваме? Напускаме ли града? Да, напускаме. Това е някакъв алтернативен маршрут, който не знам дали искам да го използвам. Да, тук се спускаме надолу. Това е някакъв алтернативен маршрут, както казах, и вероятно ще отидем там, но по-късно. Вътре в къщичката не виждам нищо. Това не означава, че няма да опитам да вляза, въпреки че е затворена с прозореца. Не може да се влезне. Добре. Ето извикаме. Нека да видим какво има да ни каже тя. Още пирит. Там горе има и магазин. О, тук имаме дори и... нещо друго по земята. Хайде да видим. Witchstone 171. Това е, може би, нещо ново. Но изглежда много. Айде да говорим с теб. So, you found us safely, Red McWraith. Aye. Well, thanks to you. I had to know you could look out for yourself. You're welcome to stay until you're told to leave. I'm Kate Newsmith. Far as you're concerned, I'm in charge round here. Тя дали е свързана с Thickskin? Newsmith? Anything to Thickskin? Aye. We're sisters. Me and Antea, we met her in town when we first landed. Thickskin will return from the hunt soon enough. Sorry for your loss, by the by. Явно е минало доста време. Why might you tell me to leave? He who don't pitch in, pitches out. We'll not go hungry to feed him that don't contribute. Hungry? Child, you have no idea. Възможно ли е нашите умения да са от полза тук? All right, I'll stay a while. I have certain skills, if they may be of use. Our hearts are low. Nightmares plague our sleep. Do what needs doing, help who needs helping. Well, give me some names. Prudence Hake. A widow, like so many. She cooks. Lately she's cooked shite. He who puts the food aright is a hero indeed. Добре, явно имаме приоритет. How fares Nю Идън town? I'm heading back that way. You're mad. There's no going back. There's naught to go back to. We may be all that's left. Nю Idън town now is naught but sorrow, pestilence and death. Some of our band were homesick. We heard them screaming in the woods. They didn't come back. Something wicked prowls. Folk dream of a murderous beast that'll kill them if they dare to leave camp. There was a second group. They never arrived.
Some think the beast got 'em. Like I say, we may be all that's left. Guilt, dread. She puts a brave face on it, but the truth is in her eyes. Aye, I'll make the rounds. I'll pay my respects to Widow Hake and see what's the bother. If you can't find Prudence, ask Jane. They're close. Also, please check on our blacksmith. His already meagre skills have lately declined. Talk to Jane, talk to Prudence, check the forge, talk to anyone who needs help, which is probably everyone. Right. Got it? One empty cabin remains. A tree fell on it. But you may have what's left. Welcome to the dark woods. Добре дошли в Тъмната гора. Супер! Я да питаме сега какво се случва с кошмарите най-напред. Can I ask you, what do you know about the nightmare? I have bad dreams, aye. The worst kind. We all do. A nightmare is what we Banishers call the creature in the meeting house. It's a breed of ghost. A bad one. Aren't they all? Town was doomed. My sister knew it. After your mishap, it was time for us to go. Your bad dream. Care to share? Might be the hunger. Might be the fear. But we all seem to dream the same dream. A beast. A wolf, but not a wolf. Larger, stranger. It howls and hunts from the shadows. Intriguing indeed. But still, just a dream. Is it? Дали? Thick skin apart, those who leave don't come back. Some blame the beast. We stay close to camp now. Нека да питаме за този звяр. Tell me about this beast. Though we've heard it howl, none have seen it. We've heard screaming too, and those who've travelled on have not returned alive. We hope against hope that they found their way to Boston, as we must, if we're not to starve. But our dreams say they did not. There's really no way out. We can live here, on the edge of starvation, keeping our cheer as best we can, or we can die in the woods, prey to a drooling beast. We choose to live. Да видим какво има наоколо. I must ask you about the camp. Ask? Къде е сестра ти? Where's your sister? Out, making the rounds, hunting if she finds game. One new smith stays, while the other new smith goes. She goes out alone. She's thrice the hunter anyone else is here. We'd only slow her down, she says. Да, тя очевидно е доста опитна. От колко време си тук? Have you been here long? Not one of us knows for sure. Time here flies for some. For others it stands still. There's no night, so counting days is difficult. What would thick skin say? She'd say about a month. She'd be lying. We both counted days, but the numbers didn't tally. I gave up. The nightmare twists the perception of the passage of time. These folk have not escaped the curse. Кой има нужда от помощ тук, въпреки че вече казаха. Who about the place needs help, do you think? Something's not right at the forge. You could start there. Добре. И да питаме какво има относно тези ходещи, бродещи всъщност. In your forays into the woods, have you seen many bone walkers? What the hell's a bone walker? Corpses possessed by malignant spirits. The dead walking. You'd know if you'd seen one. God spare us. Have you? Of course not. Standard question. I'll have to ask it. Bone walkers seem drawn to us, but not them. Is it you? Is it me? We both? Добре, очевидно тях не ги закачат. I'll take my leave of you for now. Rest. You'll need it for my sister's return. I'll send for you. Чудно, тук някъде видях сякаш едно писмо лежеше. Не, явно няма.
She Странно. seems to like me. Let's find your cabin and see how much. Добре, още кожа. И един голям съндък. There's a lock. I'm gonna need a key. Интересно. Добре, окей. Това е заключено. Очевидно няма да ми дадат да вляза там. Не можем да се катерим. Значи слизаме надолу. Тук вече бях. Я да ги караме подред. Това е бележка от Тикскин до някой Хитън. Хитън, къщите ни се разпадат и ние имаме нужда от пирони, за да ги построим отново. Донеси ги при първа възможност, но да бъдат по-добри от предишните. Ти си добър в работа, която правиш. Тикскин. Добре, да, но ако не си се наспал, съответно няма как да си добър. Добре, още малко кожа. Я да надникнем вътре. Има някой. Само, че за нас е затворено, за съжаление. Така, тези ги видяхме. Тук има дворче някакво. Видях съндъка зад нас. Сега отивам да го проверя и него. Всъщност това не е съндък, а е просто обзавеждане. Да, натам вече бях. В онзи ъгъл мисля, че не съм. И това трябва да е тук някъде, всъщност трябва да бъде и нашата къща. Така, тук влизах. Имаше едно много симпатично съндъче. И тук е заключено. Така, я да видим, това ли е въпросната вдовица? You're new. Good day to you too. Red McCraith, madam. At your service. You're a long way from Scotland. Lost, are you? More than the rest of you. Kate Newsmith asked me to make the rounds. As a banisher, I may be of use. A banisher, is it? I tend the living in the Lord's name and leave the dead to him. You do well to do the same. Не вярваш ли в духове или ние да правим това, което сме най-добри? Do you not believe in ghosts? I believe in heaven and hell. I believe God has a plan for the earth between. I believe in helping others. Even charlatans. Charming though they may be. I didn't catch your name. Doctor... You'll not let the governor hear you call me a doctor. Mistress will do. Mistress Evelyn Fitcher. Как е станала доктор? May I ask, Mistress Fitcher, how you became a doctor? I'm no doctor, and you must stop calling me that. My father was a doctor. I took an interest in his work. He encouraged this. God, he said, will work through any hands willing to be of service. And besides, he needed the help. Arthritis, you see. My father was unusual as a doctor, for his patients tended not to die. Folk trusted him, and though they knew me as a midwife, they trusted me too. When he died, his patients became my patients. And you? Whose footsteps did you follow in becoming a banisher? A dear friend. To him I'll be forever grateful, for through him I met the love of my life. I'm so tempted to appear to her right now. So tempted. Така, и аз все пак да питаме, какъв е светът наоколо? Let us talk of something else. The world about us, for example. The world about us is the New Smith sisters' purview. I'm content to worry only about the patient in front of me. I should go. Не The е Lord will особено, guide you, Banisher, if you let him. не е особено разговорлива. Но, въпреки че вътре има едно съндъче,
И това съндъче вероятно ще се отвори след като изпълним задачата. Я да видим. Там надолу. Евентуално да. Тази къща. Я да питаме този кой е. Red McCraith, sir. Your friendly visiting Banisher. I met your companion in Nú Idън town. Since then, sadly, things have not improved, right? In hard times and harder places, a man needs help. May I interest you in my broad range of useful and reasonably priced commodities? Я да видим какво все пак. Всъщност, нека го разпитаме. I admit, I didn't expect to find a store out here. Wherever people go, it seems commerce follows. Things are bad, but as long as there's business to be done, all is not lost. You brought all these goods with you. Did you carry them on your back? With my weak heart? Of course not. I left Nú Idън with a horse and cart. After we ate the horse, I employed my fellow travelers as porters. Добре, нека го оставим все пак. Той, че използва хората, си ги използва, но пък им е дал храна. Are you leaving Nú Idън for good then? Thickskin sold me on Boston. I've not changed my mind. But for now, we're stuck here with the beast. And trade continues. Look about you. Folk here come through hell for this. My provisions make their lives just that little bit less awful. And all at reasonable prices. And on a personal note, I find that even the worst of times are made a little better by a bulging purse. И какво е наоколо? What's the word around here? What's on your mind? All right, I'm bored. Go on then. Whose ears shall we burn? Окей, този явно ще говори. I'd gladly know your thoughts on thick-skinned Newsmith. A thick skin, but a sharp mind. Pragmatic, unemotional. Could have been a merchant, if she had it in her to fake the charm. Очевидно се възхищава. I'd be glad to know your thoughts on Kate Newsmith. The younger sister. I keep my distance. Why's that? We all have masks. I'm good at seeing past them. Well, behind Kate Newsmith's mask, there is a bomb. The fuse is lit. Someday soon it shall go boom. Лошо. How are things going around here? Use your eyes and ears, man. I do. I'd very much like your view of the situation. I'm cold. I'm hungry. It's been weeks since I've slept more than 4 hours in a row. This camp is a shithole, and it's worse outside. This is my view of the situation. Не е розово, нека видим какво продава. Show me your wares. You'll find what you need, I'm sure. Я да видим. Това е карта за съкровище. И нека да вземем пък да видим какво можем да открием. За първи път купуваме такова нещо. Можем ли да продадем нещо? Имаме доста неща, но пък за момента поне не мисля да продавам. I'll bid you good day. Така. Все пак нека да огледаме и през нейните очи. Нов човек. I don't know you. Red McCraith, here by Kate Newsmith's invitation. A pleasure. Ah, he who swung from the tree. News travels fast. Thank you. What's your name? You may call me Jane. Къде питаме? Дали е приятелка с Кейт? Are you friends with Kate Newsmith? If I was, why would I tell you? Добре, окей, нека да правя на въпроса.
I get the impression you're not one for small talk. No, I am not. You're the first true local I've met. Where are the others? Индианка. Here there is no local tribe. Huh. Why's that? The Abenaki left these lands many generations ago. They believe the ground cursed, bringing bad luck upon all who walked it. Ah, so you're not from around here either? No. And yet I'm less of a foreigner than any of you. И нека питаме какъв е света наоколо, може би тя знае малко повече. Is the widow Hake doing better? How's the food? It's steak for supper. I jest. It's soup. And I'm sure Prudence in her kitchen interests you not. You seen her of late? I'm looking for her. No, not of late. I've been busy. We all have. Къде можем да я намерим? Where might I find her? She has a cabin, far side of camp. Herbs hang in the windows. She likes her food to taste good. When she wanders the woods, she's looking for flavor. She wished to go to the sea in search of salt, but thick skin would not allow it. Как е тя в последно време? How is she? Has she seemed herself lately? She had a toothache. I gave her gallnuts to ease the pain. From losing her husband? Prudence lost her husband many moons ago. Her grief is healed. Her teeth still hurt. Добре, мисля, че I'll няма leave you какво then. повече. Good day. Да си кажем с нея, поне на този етап. Да видим сега на къде е нашият квест. Там. Тук не сме били със сигурност. И съответно това трябва да е и нашият лагер. Нещо за вземане, отпред, отзад. Дали се предсаках? Да. Окей, тук има път. Там има още едно селище, но нека първо да се активираме. Тук няма нищо друго. Нека първо да се активираме къщата. Тук не може да се влезне. Не видяхме къде се появяваме. И в тази посока има пътечка, по която не може да се качим. I've slept in worse. And it smells better than Jacob Lynn's lean-to. Poor lad. I wonder where he'll go. Библията на крал Джеймс. Това е някаква официална библия. Така, огъня е тук. Нека вземем това първо, каквото можем. И има и бележка. Изоставено писмо. Моя скъпа Евелийн. Както знаеш, Александър и аз трябва да отиваме вкъщи. Планът на Ню Смит изглеждаше, че е правилният, но сега Бог дърпа нашите сърца отново към Ню Идън. Конете и техните пасища вече ги няма, но къщата още е там. Ние или ще я построим отново, или ще умрем там. Там, където принадлежим. В къщи. Сега ти пиша, за да мога да ти благодаря за твоята доброта и неспиращо окуражаване. Особено след като мислиш, че моите прогнили бели дробове ще бъдат моята смърт.
Искрено ти благодаря и нека Бог те благослови, твоя скъпа приятелка Елизабет. Чудесно. Я да видим. Това е още нещо. От какво са направени духовете? Традициите и старите писания ни учат, че духовете са едни от многото видове неживи същества, които бродят в тъмнината. Както ужасните вампири, които изучавах и наблюдавах в по-младите ми години, те се хранят от живите и ги заплашват. Но истински вярвам, че духовете са направени от спомени. Спомени за това какви са били, какво са направили или какво им е било направено. Спомени за това какво би трябвало да направят или не. Биващи щастливи, наранени или враждебни, духовете са обвързани с тяхното минало. И заедно с тяхното бавно загниване, те забравят кои са били те и какво са оставили зад тях. Духовете могат да разчитат само на събития, вещи, думи или емоции, които им пречат да напуснат този свят. Точно както охлювите и тяхната слуз, те оставят части от тези събития, където и да отидат, като парчета тъкан, от която са направени. Някои ги наричат облекла, други им казват ехо. Баншитата винаги трябва да обръщат внимание на всички тези следи, които духовете оставят след тях. Те често казват истинската причина, защо те все още са тук. Тъжната част е, че те постоянно се връщат към причината, заради която са останали тук. Те непоправимо забравят всичко останало, до денят, в който те забравят кои са били. Това е част от нещата на Чарлз Дейвънпорт, едно от писмата на Чарлз Дейвънпорт, бележките, което е супер. Тези бяха изгубени така или иначе. Я да запалим. There. Now we won't freeze. I won't freeze. Окей, сега ще следим този ивент, т.е. не ивент, но този случай, така да се каже. Тази Библия вече я видяхме, няма нищо интересно. Я да видим. Ще реснем тук и какво можем да направим? Нямаме. Имаме една точка всъщност, която е една точка. Можем да я използваме за блок и унищожавайки някой с тежка атака намалява нашия демидж, т.е. демиджа, който поемаме с следващата атака с 90%, което на практика ни оставя непокътнати, което е повече чудесно. Да кажем, може би това или другото. Това е Perfect Switch. Интересно, струва 20 точки. Ще го изберем него и трябва да се научим как да го правим. И да видим в инвентара всъщност какво имаме, нещо новичко, дали можем... Ето това можем да апгрейднем и получаваме... Punch Damage плюс 1, което е супер. И още няколко показателя, което е повече от перфектно. Така, виждаме, че и тук, но да, трябват ни допълнителни неща, като този Elite Gem, който нямам представа откъде ще можем да го намерим, но ще трябва все някой ден. New Equipment. Тук нямаме. Защо пише, че имаме New Equipment при положение, че нямаме такова? Странно. Няма да почиваме, няма нужда. Всичко ни е на макс. Така че можем да продължаваме. Right, let's go make ourselves useful. If the nightmare is at work here, they'll need us. Така, но първото нещо, което ще направим е ще отидем и ще отключим съндъкът, защото имаме ключ и предполагам, че този ключ е именно от този съндък. Да. Какво взехме?
Окей, това е нещо ново и отново имаме апгрейд. Брошка. Можем да я апгрейднем и предполагам би било окей да го направим. Но да кажем, че няма да е точно сега. Имайки предвид, че ще имаме и други, поне така мисля, ще имаме и други айтеми, ще имаме възможност да си апгрейднем скиловете. Което е повече от чудесно. Така, трябва да продължим в тази посока, защото натам... Herbs in the windows. Prudence Hake's house, just as Jane described it. It's heavily stained. In we go then. А можем да влезнем вътре. Вече от другата страна бяхме. Oh, there inside. Anyone home? It's empty. И я да разгледаме сега какво имаме тук. Карта. И това е някакво съкровище сякаш. Това е селото, моста. По тази пътечка можем да минем. Това трябва да е нашата къща, тъй като е малко... Не, това е къща, която беше отдолу, да. Това трябва да е нашата къща или това си слиза надолу и така. Тук имаме едно червено дърво и там имаме 3 дървета, като продължим още малко натам. 3 oaks, it says. Could be where our householder's gone. If they have, they've forgotten their map. Добре. Someone left in a hurry. Jane mentioned 3 oak trees. Perhaps our friend is there. Ще отидем да видим. Something's pulsing here. Let me try something. Well, that's handy. Imagine, all those years hunting ghosts, how much time we would have saved. Добре, тук има доста неща. Someone scrubbed the walls. Mrs. Hake must have seen the numbers. Aye, didn't much like them. Доста различни номера. Who goes into the wilderness to write letters? Ето имаме и още едно писмо. Този епизод определено падна много четене. Писмото на Пруданс. Скъпа моя Филипа, извинявам се, че ми отне толкова време за да пиша и за закъснението на доставката, която със сигурност ще дойде. Както винаги, търпението е ключът. Надявам се да си добре и усилията ти за магазина да се увенчаят с успех. Вероятно писмото ми идва твърде късно, за да е полезно, но трябва да знаеш, че аферите в Ню Идън не са каквито бяха, а са се влошили. Хората избягаха от града и изчезнаха в дивото. Опитах всичко, за да напусна, но групата от беженци, с която съм, е блокирана от лош късмет и лошо време. Те са издръжлива група, макар и малко скучна, но са наистина дискретни и не разпитват без причина. Ще се върна в бащината ми страна и ще ти разкажа историята ми лично. Ако някога, разбира се, измъкна от това място. Няма новини за нашият приятел Алекс. За съжаление, последния път, когато го видях, беше жив и здрав. Сега нямам представа. Предполагам, че където и да Алекс сега, той все още не ни харесва, както и ние него. Що се отнася до мен, аз разбирам достатъчно добре със съседите ми. За това, което са. Както знаеш, те не са толкова симпатични хора. Но както и да е, забрави за Ню Идън, моя скъпа Филипа. Зарежи го. Насочи нашите амбиции някъде другаде. Моля, удостои ме със съгласие, моя скъпа сестро. Моя най-скъпа любов. Твоя Пруданс винаги лоялна. She writes well. She also seems to be out of her mind. As a cook, this Prudence Hake makes an excellent letter writer. She's resourceful. That's interesting. Let's go find these oak trees and this haunted, well-lettered cook. Окей, трябва да ги открием тези цветя. Този цветя. Дървета искам да кажа.
Навсякъде обаче има някакви числа. Последно числа, да. Да отиваме. Имаме още една задача. Тук в този лагер имаме поне на 2 места задачки. A secret path into the forest. This explains how she slips past the gates. Значи от тук е трябвало... Така, да, ето там беше съндъка. От тук е трябвало да минем. Така, трябва да влезем в тази пещера, но преди това ще хвърля едно око ето тук, за да видя най-малкото. Аха, добре, ние оттам идваме. Ето е къщичката. Интересно, и там има нещо, което евентуално става за качване. Аха, може би мога да мина по дървото. Ще се възползвам. Тук е един малък лабиринт. Това там е за катерене. Трябва да го глеждам и по този начин. Там предполагам има нещо. Цял съндък. Взехме отново някакви интересни неща. Тук горе предполагам не мога да се кача. Трябва първо да си вържа въжето горе. Следователно, за да го направя това нещо, трябва да намеря друг път, по който да се кача. Което означава, че трябва да мина от тук. Да, може би трябваше да ресетна, защото нямам... Stay put. Това беше бързо. Успя да ги преборя. Сравнително бързо. Натам имаме катерене. А нашият път е в онази посока. Преди да се покатерим натам. Пруданс. Окей, добре, от тук се чува Пруданс. Aye. She's taken no shite. Well, she is French. Първо ще се кача в тази посока. А те, французи и англичани като цяло не се харесват особено много. Така, това е пътят ни към онази вила. И натам имаме някакъв път. Я да се качим.
Все пак нямам представа какво е това. Малко като че ли се разсейвам. Не ходя по правилната пътека. Тук долу мога да скоча. Но най-напред може би ще е хубаво да отида при къщата. Там има нещо любопитно. Трябва да видя от тук, мога ли да сляза. Предполагам, че от тук трябва да сляза така или иначе. Да, даже имам и за спускане път. Ти какво си? Да тракър. Добре, просто някакъв... Не знам... Нямам представа какво трябва да е това. Я да обиколя от другата страна. Сигурно е нещо важно. Perhaps there's a key. Нямаме ключ. Айде отиваме да намерим въпросната Пруданс, на която определено не е чиста работата. Това мога да го кажа със сигурност. И тук няма да мога да се кача. Ще падне обикаляне. Who is there? Come no closer. Easy, madam. I mean you know how. Come no closer. Who are you? Why do you follow me? Red McCraith, at your service. The banisher who lived. For what little good it brought. Are you Prudence Hake? What do you want? She's skittish. Why? Нека да я разпитаме. Какво прави тук? What are you doing out here in the woods? I have an engagement with the Queen of Spain. What does it look like I'm doing? You've seen the camp. We are starving. A day without bread is long, and acorns make a good enough flour. I was sorry to hear of your husband's death. My Thomas was a happy man, whatever you may have heard. You've hit a sore spot. Press hard upon it. И до кой смисъл, на кой е говорила? Who were you talking to just now? What do you mean? Just now. Your voice was raised. You were speaking French. That's ridiculous. Don't pretend. I know French when I hear it. I've no idea what you mean. I'm from Kent, by way of Wales. You won't get her to say it, but Prudence Hake is secretly French. May I go now, Scotsman? I'll be plain, Mrs. Hake. I believe you need my help. I did not say I was Prudence Hake. She's stubborn. I like that. Добре, няма да й казваме, че е в къща, т.е. че сме били в къща, защото може и да се докачи. People are worried for you. I can help. People should know not to talk about me to a charlatan like you. I have troubles enough without you adding to them. I'm going back to camp. Good day, sir. She denies what's happening to her. We'll need proof. More numbers. They look new.
Така, още числа. Там има някакъв път, по който... Тоест някакъв сигнал сякаш. Там горе има още нещичко. Нещо лилаво. А общо взето, когато видим нещо лилаво, това означава нещо интересно, нещо готино. Тук го видях. Още една такава. Добре, има нещо. Yes. Something's here. Има нещо наоколо. Да, и тук също е маркирано. Ето я пак долу. Но, ще разгадаем мистерията следващия път, защото напреднахме доста с времето, а пък не искаме да имаме кой знае колко дълги епизоди, така или иначе. Ще се видим следващия път, а вие до тогава не забравяйте да харесате, да споделите с приятели и да коментирате какво мислите за тази Пруданс, какво крие тя и ще открием ли? Да, както казах, стига толкова от мен, ще се видим следващия път, а от тогава не забравяйте да се забавлявате. Чао, чао и до скоро!